Дуалното образование позволява на предприятията от хранително-вкусовата промишленост да подготвят своите бъдещи кадри. Вече няколко производители на млечни продукти у нас обучават ученици в рамките на българо-швейцарски проект. По този проект трябва да покажем един модел, как може да работи това обучение в България и дали може да бъде приложено за широк кръг от професии. Ние започнахме през септември 2015 година с две професии. Едната е в областта на млекопроизводството, техник-технолог в производството на мляко и млечни продукти в София и машинен техник в Казанлък. В двете училища в момента се обучават над 81 ученика. Първоначално проектът беше замислен да бъде много малък, да включва само по две професии на година, но интересът от бизнеса наистина е много голям. Очевидно, недостига на квалифицирани и обучени кадри е наистина сериозен проблем. Така че ние решихме да включваме по три професии сега на година, а и Министерството вече планира да включва и много повече в други училища извън този проект. Може ли дуалното образование да бъде от полза за селскостопанския сектор? В трите държави в Европа, в които се прилага широко дуалното обучение, Австрия, Германия и Швейцария, използването на този тип обучение в селското стопанство е изключително често и изключително желано от самите фирми в тази област.